Дритери, приключи срока за подаване на заявление за участие в школите на Общински детски комплекс във Варна за учебната 2017-2018 година, като всяко дете може да участва в по две от школите на комплекса. Кои творчески активности и направления са най-предпочитани от децата и техните семейства през настоящата година? Надали има друг човек, който най-добре може да ни каже това, от госпожа Монка Николова, която е директор на Центъра за подкрепа за личностно развитие Общински детски комплекс Варна. Добро утро, госпожо Николова. Добро утро. Как приключи кампанията? Имаше ли така отново голям интерес? Ами ще кажа как приключи първо учебната година, което е една гаранция за този изключително голям интерес, който проявяват родителите и децата към школите на детския комплекс. Само за една учебна година от 71 национални конкурса, в които са участвали нашите деца, 70 са първите награди. Доста... 61 са вторите и 36 са третите. А от участие в 19 международни конкурса, 24 първи награди, 15 втори, 14 трети. Това говори за един изключително голям успех за работата на моите колеги и това, което децата постигат в детския комплекс. Както всяка година, интересът към школите на детския комплекс е много голям. Много хора казват, ама то защото е безплатно. Аз ще кажа не защото е безплатно, а защото ние сме институция в системата на образованието, с цялата нормативна уредба и това регламентира една изключително планова, сериозна работа с децата и най-хубавото, което е, че ние нямаме голямо текучество на деца. Има деца, които порастват при нас, което пък не дава възможност на много нови деца да постъпват в школите. Това е един сериозен проблем, защото когато се запишат децата, които са за 10-15 година в детския комплекс, 15-та не, ама за 13-та със сигурност, защото ние приемаме деца от 5 до 18 годишна възраст и повечето деца порастват при нас, това не дава възможност да приемаме много нови деца. Така се получи с златното ключе, така се получава с Палечко и с балетните школи, да ни изброявам, с детската опера. Ние приемаме само толкова деца, колкото са завършили. Значи имаме възможност да речеме да приемем 15-20 деца. Но като цифра, около 2300-2400 деца всяка година подават заявление в детския комплекс. Имат право до две школи. Значи те не са длъжни да подадат за две школи, но не повече от две, защото децата знаем колко са ангажирани в училище. Когато ги запишат в повече от две школи, първо става едно объркване за самото дете. Не може да се отчете реално неговия интерес. Става едно разстрояване на детето, съвпадат графици, няма физическо време и в крайна сметка при нас тези деца все пак ходят и на училище, не са само в детския комплекс. Така че 2300 деца, това е една изключително голяма цифра, защото ние се очертаваме като един от най-големите детски комплекси в страната, един от най-авторитетните, с много доказана работа. И успехите го доказват. И успехите го доказват. Сега това, което интересува родителите. Тези дни ние започнахме да качваме списъците, колегите обработват данните. Знаете, за втора поредна година ние имаме електронен прием и виждаме и недостатъците, косурите малко на нашия прием, защото отваряме портала за всички деца, после остават тези, които са постоянните и много деца остават разочаровани родители. Може би за следващата учебна година планираме първо да отворим портала за постоянните деца, нали, които са посещавали досега, които имат намерение да останат и оттам нататък ние долу-горе да насочим родителите около каква бройка можем да приемем нови деца. Сега някои ще кажат, нали, че всички деца трябва да имат право да участват. Да, така е. Опитваме се да не връщаме деца. Но когато за една школа има 240 заявления, това е все едно училище, една школа. Нали, ние сме обвързани с нормативната уредба и колкото и да увеличаваме бройката на групите, няма как един учител да работи с повече от 20-25 деца в група. Всеки учител работи с около 100 деца.
Но когато са 240, ние нямаме такова пространство, където да поберем толкова много. И групите няма как да станат по-големи, защото като имаш 20 стола, няма как да седнат 30 деца. Това от една страна, но пък и също да, нали, с толкова много деца, нали, този учител трябва да може да обърне внимание на всички. Ами там, където това е много голям наплив, ние се опитваме да правим нещо като кастинги, препитвания, среща на колегите с децата. В никакъв случай не ги изпитват, не ги стресират. Да. Напротив, един така много приятен разговор с децата, за да може учителя да се ориентира долу-горе за нивото на децата. И се опитваме, пак ви казвам, колкото се може да приемем повече деца, въпреки че при нас броя на децата не определя нито финансирането ни. При нас финансирането идва на базата на брой групи. Вярно е, че през годината може да има и текучество, тъй като не е задължителен, няма задължителен характер учебния процес. Ако детето не си намери мястото, ако не се чувства добре, то може да напусне. Но това не променя броя на групите. Дали ще останат 20 или 19 или 18 деца, за нас това не влияе върху работата ни. Казахте финансиране, всъщност, така и в неофициалния разговор си говорихме, че един от проблемите всъщност, че не сте бенефициенти по проекти за допълнително финансиране. Ние претърпяхме един много голям стрес, когато въведоха делегираните бюджети, когато за нас нямаше пари. Но тъй като и родители, и общественост, и власт имащите осъзнаха ролята на извънкласната работа, се намери начин ние да бъдем финансирани чрез едно постановление, беше 36. Сега ние вече влизаме в наредбата за финансиране на институциите и бюджета, който се предоставя на детския комплекс, е на базата на брой деца в общината. Знаете, Варна е една богата община, което предполага един сериозен държавен бюджет, който покрива заплатите на учителите. Ние сме един малък колектив, нали, на толкова много деца. При нас работят 33 учители. Нали? Не говорим за кой знае какъв голям колектив. И община Варна дофинансира нашата работа за издръжка, за дейности, така че ние не можем да се оплачем. Но много голям е проблема с това, че ние не сме бенефициенти по нито една програма. Това ни лишава от работа по проекти и от допълнително финансиране, което не е добре, защото вие знаете, дори при една атестация на учител, на директор, един от въпросите е работите ли по проекти. Ние искаме да работим, не бягаме от проектното финансиране. И аз имах възможност в един разговор с министър Вълчев отново да поставя въпроса, че Министерството на образованието трябва да има програма за центровите за подкрепа, за да може ние да бъдем допълнително проектно финансирани. Надявам се, че ще се чуе това може да се случи. Моя глас. Но дори и без такова допълнително финансиране, ние долу-горе успяваме да се вместим в рамките на този бюджет. Вярно е, че не можем да финансираме пътуванията на децата. Налага се тогава родителите да си плащат, но пък при безплатно обучение и ние закупуваме костюми, реквизити, декори и така нататък, мисля, че родителя може да си позволи детето му да пътува. Да, тогава за него като става само да плати за пътуване. Да, но ето сега нашия хор Добри Христов пътува за 11-ти музикален фестивал международен в Италия. Община Варна отпусна 5000 лева, за да може да поемем и част от разходите на децата. В момента се планира бюджета за следващата година и аз тези дни смятам да представя в нашата дирекция на госпожа Лили Христова. Тя е много отворена към нашата работа във връзка с много големия юбилей, който ни предстои 2018 година, 65 години организирана извънучилищна дейност и много от съставите чества 25 годишнина от създаването всъщност от 93-та година вече на детския комплекс, който е един приемник на пионерския дом. Подчертавам, че там няма никаква политика и в това време, както няма и сега. И нашия хор Добри Христов е от основаването 53-та година на пионерския дом и ще чества своята 65 годишнина. Варненската детска опера има 25 годишнина, Народния хор, Паличко, 45 години на Златното ключе, като планираме един много мащабен, един много хубав завършек на тази годишнина през месец май и юни. Задължително правим по един открит педагогически съвет
Той ще бъде подчинен на тази тема. Каним хора, които са свързани с тази работа в годините, защото срещата на поколенията е много ценна. В нашата работа има много традиции, много корени, но се опитваме да приемаме и новите предизвикателства, защото виждате, новото съвременното дете се различава от това, което е било преди 65 години. И аз мисля, че моите колеги намират пътя към тези деца. Една магия е детския комплекс. Да не кажа, че и ние самите преподаватели, като че ли сме вкарани в тази магия, и даже има един така знак за приблизително равенство между личния ни живот и работата. И мисля, че за нас се очертава една изключително благодатна година. Като едно семейство, както се каза. Да. И празнична 2018 година. Много празнична. На 1 октомври ще открием учебната година в нашето малко дворче, но пък за то е много задушевно. То също наистина е едно така малко семейно дворче, където каним всички новозаписани деца да се запознаят с учителите, да усетят тази празничност и да започнем учебната година. Кои са най-предпочитаните направления и школи? Аз направих една разпечатка от електронната система. Сега, тя малко не е обективна по тази причина, че имаме школи, които са на половин щатна бройка, където трябва да приемем и деца, които са наполовина от другите. Така че там, където се вижда на скалата една по-малка малък брой, това не означава, че интересът е по-малък. Да, много е голям интересът към школата по рисуване. 240 деца за една школа. Това е изключително голяма бройка. Много е голям интерес към фолклорния ансамбъл Българче. Това е много добър показател, че децата искат да танцуват български народни танци. Знаете, когато е жив фолклора в една държава, в една нация, когато си пази фолклорните традиции, това е и особено една когато се започне за от най-малките. Да, ние приемаме, знаете, мънички деца, затова и фолклорен ансамбъл Българче с двама ръководители. Един учител поема по-малките деца и когато те напреднат, те преминават към представителния вече по-големия ансамбъл. Така че има едно развитие на децата. Много е голям интерес към балетните школи. Всички майки искат децата им да са балерини. Ние знаем, че не всички ще станат балерини, но това, което получават децата и като стойка, и като физическо развитие, една основа им се дава, много ценно. Към вокалните групи има много голям интерес. Към театралните школи. Въобще изкуството е така като че ли по-предпочитано. В същото време отчитаме и много голям брой на децата за приложна информатика, за гражданско образование, което е много ценно. Спортните ни школи също. Няма школа, към която да няма интерес. Прави ми впечатление на графиката, че има един много голям интерес към школата на Владо Николов, православни християнски традиции и ценности. Адмирации към този колега, който работи с деца от училище Иван Рилски, Васило Левски. Вие знаете, че там контингента на повечето деца е ромски. И ти да посееш зранцето на нашите празници, на нашите традиции български, е много ценно. Дарина Кючукова работи изцяло с деца с специални образователни потребности. Също школа православни християнски традиции и ценности, изнесена школа в училището за деца с нарушено зрение. И осъществяваме един формат «Подай ръка и заедно пеем и танцуваме» между школа «Гражданско образование Европейски мост», тези деца, с които работи Дарина Кючукова, с СУПЕЦ-то работим, опитваме се с децата, които са с специални образователни потребности. Как се осъществява тяхното обучение всъщност? Значи, учителите работят при тях в самите училища, но почти всеки месец ние правим по един такъв формат, осигуряваме транспорт, децата ги извеждаме обикновено в младежкия дом или на открито, където заедно с другите деца от останалите школи, включват се почти всички от художествените състави, става един голям празник за децата и се получава наистина едно общуване между децата, не само нали, да го говорим на хартия. Това е наистина реална работа с тези деца. Има ли, госпожо Никола, такива школи, които да са били закрити през последната или изобщо последните години заради липса на интерес или пък респективно съответно и разкрити нови?
Не, няма закрити, напротив, има открити. Открити нови. Там школата ни по фотография, нова школа, тръгнахме с един учител, станаха две. Те издадоха една невероятна книга Азбука на Варна. Съжалявам, че не взех да ви я подаря. Те всъщност ни гостуваха. Тя е приведена и на английски, и на, за да може за гости на Варна, да. Община Варна, да може да подарява тази книга. Бяхме представили фото в нашия град. Да, луксозно издание. Рисуването също стана с двама учители поради този голям интерес. Така се получи и с театралните школи. Ето, виждате, три театрални школи и пак не можем да поемем всички деца. Така е с балетните школи. И, там също имаме няколко преподаватели. Така че за закриване не говорим. Много искам да направим духов оркестър. Много. Не знам защо, няма интерес към духовите оркестри. Вие знаете колко е представително един град да има един детски духов оркестър и то общински. Много искам да го направя. Много искам да има спортни танци в детския комплекс. И това са, може би, така в перспектива да реализираме и този план. И много искам пак да се обърна към моите колеги от училищата, директори на училищата. Трябва да се приеме детския комплекс като един естествен партньор на училищата. Ние в никакъв случай не можем да бъдем конкуренция. Защото тези деца, които са при нас, те са децата на варненските училища. Те са това, което получават като знания и като успехи при нас, този успех се връща веднага след това в самото училище. И тази практика, която имам да информирам директорите за успехите на децата, ще се радвам много, ако те бъдат популяризирани сред учителската колегия, сред децата от класа. Защото деца, ето виждате с какви награди ви говоря, този успех на детето остава скрит в училище. То там не е почетено, не му е обърнато внимание, не е похвалено. Ако бъде така, това допълнително пък ще го мотивира. Аз мисля, че и децата ще погледнат на него с едно друго око. Много театрални постановки имаме, които можем да изнасяме в актовите зали на училищата. Ние да ходим на място. Невероятен спектакъл на балетната школа Чиполино. Само веднъж се изигра. Това е неоправдано. Ако го гледат само родителите, полза няма. Трябва да го гледат децата. И сега с тази наредба за приобщаващото образование, колкото и всички нали, да роптаят, че е много тежка, обвързана е с много бумащина, с много трудно администриране, тя се оказа изключително благоприятна за нас. Тя ни даде един много отворен учебен план, където можем да варираме в часовете, можем да варираме да има часове за изявата на децата. Намали се преподавателската норма на учителите от 720 на 700 часа. Всичко това е много благоприятно за нас и тези екипи сега в училищата, които трябва да обследват както дарованията, така и децата, които имат някакви проблеми, добре е да потърсят съдействието на наши специалисти. Ако ни потърсят, поне да насочат децата, да. Където видят, че има деца с подчертани дарби, таланти, интереси, самите учители от училището да кажат: ей, моето дете, твоето място е ето там, където така, ще работи. Да ги насочат и те. Тук обаче трябва да ви прекъсна, госпожо Николова, защото времето ни свърши. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успешна учебна година и да продължавате все така успешно да формирате бъдещите творчески поколения. Чакаме децата на 1 октомври. За да и до бъдем година, заедно. В края на годината, която казахте, че ще и празнично отново да отчетете такива успехи. Благодаря ви за поканата.